Здравейте, приятели, днес към ТВ, аз съм Рос и ето го следващия клип на Game Dev Tycoon. 600 000 е продажбата на Your Game Better. Изобщо не беше добра. Така, сега първото нещо, което ще ви покажа е... Така. Значи, първо ще можем да разполагаме с 4 работници, които ще ни помагат в направата на игрите. И след това, новото, което е тук, че може да тренираме нашият човек. До момента неговите показатели са 300, 300, 300, а ние може да го... Ето виждате с Game Design for Pirates, Make Me Think и така нататък, можем да увеличим неговите способности на дизайна, скоростта, изучаването тук на изследователски точки и технологията и така нататък. За сега ще търсим 50 000 Complex Algorithms. Ще търсим сега някой. В същото време аз ще изуча мултиплеер. Мисля, че мултиплеер е доста важна част от игрите. Да не казвам, една от най-важните. Тук ти възхваляват, че как може само един човек да е направил тази игра, а не да имат офис. Така, окей, иска да ги тренирам. Добре, Брайан Бек ще е първия. Има 198 технология. Не е чак толкова много, но... Така, вече може да разработваме средно големи игри, иначе можем това ще им увеличи бързината, с която ще се приспособят. Don't try to hire everyone at once, as staff are expensive. Така, сега ще взема... Или айде на... Не, всъщност сега ще взема втория. На гейм Димо. Я. Така. Този горе да остава. Хайде, този ще е втория. И ще платя още. Хайде. Така. Сега време е да изпълнявам тези работи. Да, че си... Направо ме разби този пич. Без нито едно ресърч. Изследователска точка. Ти путли си. Така, това ще го изпълня без проблеми. Така, Брайан Бек иска да го спонсорирам. Подобно някакви други искат да ги спонсорирам. Окей, няма проблем. Сега вече ще може да изпълняваме такива задачи. Ето виждате първото ни участие на E3. Може да избере между три възможности за каква кампания. Най-скъпото е 1,5 милиона. Средната е 500 000, най-малкото 80 000. Аз естествено ще дам 80 000, тъй като в момента не е хубаво да дам големи пари за това точно. О, ето виждате такива. Medium. Някак да го изпълня сега. И това някак да го изпълня сега. Какви са наказанията всъщност? 20 000 и 22 000. Пък не знам, в момента... Ти какво искаш, ме? Момченце. Сега ще го изчакам. Нали, ще изчакаме госпожичката да се натъкми. Айде бе. Така и ето. Да видим колко хора са дошли. На Your Game Better. Ооо! 73 000. Браво. Може би щяха да са над 100, ако така инвестираме за по-добра... Ето сега ще се подобри офиса. Определено. Мисля, че това ще се помогне за по-бърза работа ли? Окей. Сега ще мога да ги тренирам. Сега. Нека да... Извинявам се. Нека да направим следващото продължение. Леонардо Ди Каприо. Movie Simulation. Окей.
Let's do this. Леонардо Дикаприо cries again. Така. Леонардо Дикаприо реве отново. Сипа катинс. Окей. Story quest не ми трябва. Така. Вау, 0 точки за всичко. Това е малко странно. Така, технологията е перфектна. Диалози ми трябва, Artificial Intelligence. Окей, айде така. Така, тук бъде сигурен, че съвсем спокойно ще започваме. Лека по лека да качваме точките. Но New Topics, сега ще създадем нова игра след тази, която ще бъде с нова тема. Значи по-бързо трябва, тъй като ще бъде продавана повече. И ако нацелите правилната комбинация, та пък въобще да не ви казвам какво става с парите. New topic. Аз имам, нали? Ето, Ninja. И Time Travel. Ninja. Action, естествено. Българският Майкъл Джаксън на круасаните. Добре, де. Ние ще знаем, че е така. Ето. БГ Майкъл Джаксън на круасаните. Не знам дали знаете за кого говоря. О, тук стана нещо. Уоу. Така. Все пак е нова тема. Явим. Леонардо Дикаприо cries again. 8. Перфекто. 9. Пародия. 8. 7. Сега екшън. Ще трябва някаква историйка все пак. Геймплей е по-важен от енджина. Искам само да видя 8 оценка общо. Е, вдигахме малко оценката, в крайна сметка. Да. Трябва да ги обучавам. Аз това не съм правил до момента, между другото. Много малко, много рядко. Така. Meta Dialogs ще сложим. Level Design, Artificial Intelligence. Все пак са нинджи. Малко по-така трябва. По-трудно да е. Отворен свят няма да слагаме. Графиките ще се съсредоточим върху графиките. И звука да има. Айде. Поеми този рекорд. Така, по-бързичко трябва да... Защото да не изтече срока. Затова когато са популярни тези игри. Find contract work. Давай. О, Майкъл Джаксън на круасаните! 9 първа оценка! Ninja Action! 7. О, това не е добра оценка. След девятката 8. Така, за сега е 8. 9, 8 и нещо. Просто манги за сега яко ще паднат. Маркетинг все още не съм изучил. Така, 990 000 Леонардо Дикаприо cries again. Направи на пазара. Давай, искам research points. Съвсем спокойно може да се насочим вече към продължението на България is rich.
А, всъщност това може и да успеем да го направим. Уау, не вярвах, че ще го направим, често казано. О, 74 000 отгоре. Си ми знаеш. Така, вече се нормализира пазара. Не се търси нищо конкретно. Така, някой от тях иска да отиде на ваканция вече. Ето. Така, БГ Майкъл Джаксън на курасаните спечели почти 1 милион. Сега този го пращам веднага на ваканция. 58-21. Това няма да мога, може би. Тъй като ще сме двама само. Оле, той иска ваканция. Третия се върна, я да видим сега дали ще успеят случайно. Не мисля, че ще успеят. Сега само, ясно, че само дизайн точки ще правят, но... може би... Така, нека да го пратим на ваканция. Той е пич. 80 000 даваме отново за участието ни на E3. Така, research... Какво беше сега? Day and Night Cycle. Имаме 37 още. Този пич ще пипа на... Мисля, че Branching Story ще бъде нещо хубаво. Сега ще ги съберем. Точките. О, минали път колко бяха? 70 няколко? 73 000 ли бяха? Но окей. Искам изследователски точки, а така. Охо, още двечки. Така, ахо, дори успях да го направя. Браво, бе. Екипа ми става все по-добър и по-добър. И огънал на 15-та година ще взема останалите двама работници. Така. О, това... Не знам дали ще успея да го направя, да видим сега. Имам възможност, ако не се чешат много, ето сега един я се почеса. Да, определено ще успея. Ако искат да се чешат. Така, мултижанрове вече мога да изследвам, което е полезно. Така, и останах още две неща. Сега събирам Research Points, знаете, точно заради това да имам повече неща, когато направя новия енджин. Но това няма как да го направя. Окей, 53, още една, 4, перфектно. И последната задача. Това мисля, че имаме възможност да го направим. Единия се почеса. Двама се почесаха, няма смисъл. Вече няма шанс. Така. И сега. Research. Branching story. И Easter eggs. Така, средно големи игри. Когато го изучим, ако имаме 100 000 фена, това означава, че те може да ги пускаме сами. Обаче, преди това ще трябва да се съобразяваме с различни компании, които ще ни предлагат договори. Така. И ето, че сега ще направим Next Gen Option 4 Branching Story Multiplayer Character Progression Easter Eggs Day and Night Cycle. 420 000 струва този нов engine, както виждате. Окей. Мисля, че ще събера определено още 10 research points и даже мога да използвам онези специални тренировки от
И3. Не знам дали се заслужава, между другото, но ще пробвам, айде. Този път ще пробвам нещо ново. Така, PlayStation 2 вече имаме. Така... Мултижен... Така, Target Aliens... Aliens... Добре, знаете ли какво ще направим? Ще вземем Aliens за нова тема. И този ще го тренираме. Например... Е това. Не знам дали ще струва просто. Това дава доста ресърч явно. Много да, определено. Ага, само ресърч дава, окей. Това е от една страна добре. И така, нека сега да пробваме продължение на играта Bulgaria is Rich. Притеснявам се, защото може да е голям провал. На PlayStation 2 350 000 струва рецензия с новия Bulgaria is Rich 2. Хората просто умират. О, да, ще кажете, о, да, нямам търпение. Затова невероятно RPG. Така, мултиплеер, branching story и character progression. Така, сторията. Окей, геймплея ще е на 92%, за жалост. О, 87%. Няма как. Едното за сметка на другото. Така. World design. Върху това ще се съсредоточим. Добре, окей, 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 окей. Easter eggs ще сложим, да се кефят пичуете. Дизайна го увеличаваме. Ще видите, след малко има и, нали, както по-различно се правят средно големите игри и големите игри. Така, отворен свят и Night and Day Cycle. Така мога да се позволя така малко по-да ги завиша. Тук може би трябва да сложа 500 000. Не, няма да пипам. Айде на ваканция. Така, това ли е? Опа, бъга да изчистят. Така, я да видим сега какво става. Дали ще съм ударил 100 000? Може би не. Тъй като нямам голяма промяна при феновете, мисля, че само 1000. 91 000. Така... Нека да видим. Два нови рекорда, просто това е най-добрата игра до момента като технология и дизайн. Да. Ех, 9, окей. 8. Перфектно, 10. 9. Еми, не е по-добра от миналата, но пак е доста добре. Ще спечелим хубави пари. Maybe. Оле! Е, сега трябваше да пуснем RPG-то. RPG-то. Аз друга RPG игра не съм правил, мисля, че... Simulation Adventure, Simulation Action... Митю Пиштова, Evolution... О, не, това е... Нова игра. RPG... Какво може да е RPG-то, хора? Мистери. Aliens RPG има доста, между другото. Съм виждал. Аре, голяма работа. Дич
Шън, найде. Голяма работа. Така, историята да е добра, енджина не толкова, геймплея само ще завишим така повечко. Така. Диалозите е окей, така. Левел дизайна дигаме. World design. О, мисля, че това е... Ударих два рекорда, между другото. Така, 1 500 000 Bulgaria Ace Ridge 2. И тук казвам да даваме газ, тъй като да не спустим срок. А, не, всъщност дизайна не. О, сега ще се увеличи заплатката, нали? Хм-хм. 3D Graphics 2 вече. Колко струва? 80, предполагам. Да, ще трябва да изчакаме сега 80 000 да се... 80 да съберем. 8, добре. О, щом е 8? Шет. Това ще означават продажби. Хайде 9. 9. Не, 7. 7.50. Пак ще има продажби, но няма, просто няма са толкова добри. Ето вижте колко много се търсят. Просто когато тук популярният жанр еди какъв си, наистина е хубаво да правите такава игра. Защото ако нацелите над 9, 9.75, 9.5, просто много, много милиони са. Само аз бачкам в момента. И вече ще се насочим към някое друго продължение. Айде, това ще го тренирам. Ресърч, най-много ресърч точки прави. Е, ти двамата ще успеем ли да го направим? От една страна е хубаво да го правите това, тъй като в крайна сметка ще ви се възвръщат research points-а. Не успяхме. Не искам research points. Изчакваме. Предполагам, че ще имаме повече research points сега. Тръста и 50 стана толкова. Имам иначе специална тренировка е тук. Boost. Трябва ни поне 500 дизайн или 500 технология. 20 изследователски точки, 1 милион кредита. Така, нека да правим сега следващото продължение. Така, Zombies are stupid, Zombies action. Чурито на Тони... О, това със сигурност искам да го кажа. Чурито на Тони. Нема го е! Така. О, 350 000 за Xbox. Така, Adventure. Що ме Adventure? Значи историята и геймплея сега малко. Историята доста ще я засегнем. Искам да имам интервю, в което да кажа, че точно върху това ще се съсредоточим, но май няма стане. Но точките тук не са много, както виждате. Диалозите трябва да са добре, левел дизайна го намалям, Artificial Intelligence го речам. Графиката искам да е по-високо, на по-високо ниво. И това ще бъде явно.
Така, 38-34. О, с един пък я пуснах. Нищо. Но ще увеличаваме заплатата, а? С 10, 12 хиляди. Мале. Така. О, изложихме се. Изложихме се. Изложихме се много. Много се изложихме. Повече няма правя тази игра. Така. Сърден се, Антони. Че ще се избием, това ще се избием, но... Така, един тук, какво ще стане сега. Над 100 000 вече трябва да са. Предполагам. 5 хиляди. Значи горе-долу към 1 милион и 500 хиляди трябва да са, за да сте първи. Сега чакам за 3D графика 2. Иначе... Да, това е. За сега това е. Сега искат старият енджин, нашите фенове, и аз ще им го дам. Ще спечелим сега... Ще загубим малко пари, но ще спечелим фенове. Ето 4,7K. Което е добре, с оглед на това, че загубихме сега с тази игра. Така, това би трябвало да мога много да го направя. Така. Ще го оставя този негър да бачка, за да може да взема research points, ако му еляеш. Не, ще го оставя също. Нека още 50 точки не трябва само. Само 30, да извинявам се, 29 вече. Не, точно накрая спряха да работят. Така. Send on vacation. Така. Това не би трябвало да имаме проблем с него. Седем милиона, май. Едно от тези конзолите е вече извън употреба и са ми спечели май 1 милион и 100 хиляди, нещо такова. Така, сега какво да правим? Следващото продължение, може би. Така. Доктор Бич. Доктор Снич. На за Xbox. Да видим Доктор Снич колко ще изкара. 8 оценка. Това е високо, между другото. Така, Branching Story не ми трябва. Multiplayer, защо не? Character Progression, защо не? О, не, също не. Е така. Вижте, има интерес към играта по принцип, поради това, че е била добра от преди това. Be modest. В момента изобщо не съм сигурен в възможностите на екипа ми, така че... Още не искам да възхвалявам играта. Задължително обаче ще има такива easter eggs. Така. И
И да видим какви оценки ще изкараме. Технологията просто е зашеметяваща. Ударихме рекорд там. Чудесно. Видео плейбек вече ще имаме, повторения да могат да се гледат. AI кампания. Сега не знам за изкуственият интелект какво точно. И богата предистория. По-точно история. Оу, 7. Оу, 5. 7, 6. Лошо, лошо продължение. 6. 6. Оценка 6. Сега show real. Ще сложим бюджет 40 000 да търсим. Find contract work. Сега не трябват 11 research points. Така той не ме кефи, той обаче ме кефи. И този. Е така. Е, този ще вземе. Сега. Тук мисля, че трябва да се сработват по принцип. Без нови заглавия. Adventure Games. Да, и с този екип как се очаква точно да направи нещата? Така, може би ще е грешка това, което ще направя, но... Adventure. Може би... Space Adventure. Звучи нормално. Оп, Game 27. Ще го сменя с малко. Branching Story. Това няма да е хубаво. О! Вау! Не, това абсурд, няма да се пуска изобщо. Не. Така, доктор Снич, 800 000 печалба. Не, това определено няма да се пуска, още няма. Не. Траш гейм. Задължително. Ммм, 116 000 вече станаха феновете ни. Те явно се сработват, аз така си го обяснявам. Няма логика, иначе да се отпочинали и пак да правят такива глупости. Така, вече ще може да изучим 3D графика версия 3. И сме горе-долу към края вече на нашето приключение. Този клип. Окей, иска да инвестирам. Те обаче няма да престанат. Няма да престанат. Както ги гледам, няма да престанат. Мисля, че ще изпусна тук жанра, който е популярен сега.
Така. Venture for losers. Не, няма да. Так. Мисля, че няма да имам достатъчно време да го направя сега. Честно, този иска ваканция. О, той явно самият... Самата комбинация май не става. Мисля, че пропуснах тук да направя една добра игра. Да, може би няма да я пусна отново. Съжалявам, че така се получи последните две игри, ама... Или да я знам да я пусна ли... Технологията просто е ужасна. Аре ще пусна. Голяма работа. О, не трябваше да я пускам. А, боже. Най-слабото ми. Ти имам чувство, че по-лоша игра не съм правил тази. Сега бързо трябва да направя някой добра игра, иначе не направя, не знам. Мале, 1300 фена първата седмица само. 1100 втората седмица. Голяма грешка беше тази игра. Така. Ами, пичуваш, ще продължим вече следващия клип. Надявам се този да ви е харесал и до тогава.